Айде, хора, съм го днес спрям клип на ето тук. Играем CS. Не бе. Дайте да правим клип на Майнкрафт. Искате тук. Играта ви започва. Абонирайте се за канала на камбанката за още такива видео. И натискате той. Вече започна играта Майнкрафт. Приятели за мотоло. Да имам предмети. Имаме едно яйце. Да ми се влюби нещо. Крипър, разбира се, на ми има. Аре, пускаме го. Много го ударя. Искам да го ударя. Аре, звери се, бе. Майко, цялото се звери. Ора, аз имам много пръст. 14 пръст имам. И едно дърво. Ще пускаме крипъри навсякъде да зверят всичко. Навсякъде ще зверим крипъри. Хайде. Първо тебе да убия. Сайти се звери, бе, аре бате звери. Звери се, бе, го. Аз го убих. Тото с мен не може да се звери. Се взимам. Такова. Аре, бе, слагай го, бе. Слагай. Аре, слагай го, бе, го метам тук на земята. Чакай, ще направим реката. Направим. Сега. Такова. Вземаме такова. Слагаме една вода. Тя е почетена си. Сега се свържиме една лава върху водата. Слагаме една лава и оп. Опа. Не искам да умирам. Добре, аз знам как се измъкна. Аре, бе, измъквай се, бе. Добре, лавака. Аз мога да влиза под водата, бе. Ето е. Опа. И сега. Ако правим токари. Кивито, мандито, айде кивито. Tako да си направя недъра. Аре, бе, спираме водата с вода. Бате с вода ли? Камък. Прави камък. Кой е готино, бе. Правиш камък. Сега ако сложа той, маха се водата.
Не влизай там, че там е река Дунав. Се храним когато искам. Хора, това е Майнкрафт игра. Играли сте ли Майнкрафт? Пишете в коментарите, за да разбера. Как ми показва две, бе? Камерата иде, май. Окей. Се събирам пясък, за да отида някъде. Това ще умра, де. Искам да умра и в Майнкрафт аз копая надълбоко. Сме надълбоко. Маха се за да живея. Хайде бе, нищо няма да ни ме сте умрали, бе. Няма да живея. Страх ме. И умрях. Ето не, това е най-тъпото. Умрях. Хайде да се заживя. Пиши. Та-та-та-та-та-та-та-та-та сахур. Dos пуса, три петропи, дамба и верно. Коста. Бате, откъде са влизал? Нали от този бутон? Не от той. Мога да се изкарам. Разкажа и просто полеча. Но така се... Те купая в мидите. Купая в мидите. Хайде, нищо ли няма да стане. Няма ли да умра, бе? Ари, бе, отказвам се, друга се игра. Ще стискаме тук. Няма да потъне, стои. Не знам. Хора, това е на шестото ни видео. Да, шестото ни видео. За какво сте правим той? Хора, от мене чао.